Здравейте всички, аз съм SkyMamBG и както виждате се намираме на моето островче в Minecraft, което означава, че отново е време за One Block Survival поредицата ми. Искам да разкарам това от тук, защото е отвратително и не искам да го виждам. Просто искам да си тръгне. Пречи ми, не знам изобщо как съм решил, че ще е... Всъщност реших, че ще е яко, понеже... нямах място. Просто нямах място. И просто го набутах тука. Но сега, когато имам повече място, виждам, че не е трябвало да го правя. И трябва да отида да си напълна супичката. By the way, започнах поредица на стример Life Simulator. Не знам дали сте, някой от вас са гледали клипа. За някой от вас са го гледали, някой от вас не са. Гледайте първото видео, първи епизод. Ще оставя линк в описанието. Играта е много готина. Сериозно, в коментарите някой ми я беше предложил, след това във втория канал питах и ми казахте, че бихте искали да видите епизоди, така че ако не сте го гледали, да го гледате. Записвам, окей. Сега. Няма да е зле да си... таковам. Да си... подреда... честа. Това не очаквах да стане. Това легит не очаквах да стане. Казахте ми го в коментарите. Пак някой ми го каза в коментарите. Защо всичко в живота ми се случва, защото сте ми го казали в коментарите. Но легит не очаквах да стане. Окей. Така. Как ще го направя това? Окей. Жив и здрав да си, братле. Така. Лад, защо не прави сняг? Защо не прави сняг? О, боже господи. Така. Ще трябва да поразвием острова, така че ще е хубаво да... да покопам в момента. Казахте ми да си направя броня. Някой ми каза да си направя броня. Сега ще си направя броня. Но, имаме диаманти, хора. Имаме диаманти. Така. Няма да е зле да си, може си направя честрум. Диаманти, диаманти. Така. Имаме два диаманта, не кой знае какво. Дай ми малко айран, а така, дай ми малко айран. Така. Така. Ще си взема едно, окей, добре, сета. Къде са ми пръчките? Цак. Слизаме надолу. Това не съм го измислил правилно, между другото. Да, изобщо не съм го измислил правилно. Така. Изтръпнах за момент. Изтръпнах за момент. Всъщност това можеше да го направя по-добре. Като просто запълна догоре. Шит. Като просто запълна догоре с сняг. Ще го направя. Мога да го направя. Така. Преди можеше да се направи така ферма за сняг. Сега не знам защо не става. Но това ми беше пътя към безкрайни блокове. Явно пътя ми ще бъде осуетен.
Цак. Окей. Имам ли две прасета? Трябва ми още един морков. А така. Готово. А, делфинч. Много тъжно. Много тъжно. Така. Сега. Окей. Къде ще си построя чест рума обаче? Къде ще си построя чест рума? Мисля, че е най-добре да е отдолу. Окей. Да, мисля, че е най-добре да е отдолу. От какви блокове ще бъде обаче? Трябва да видя с какви блокове разполагам. Всъщност няма нужда да е от блокове за сега. За сега мога просто да си направя пода отдолу. Така или иначе с призмарина нямам какво да правя. Само че аз нямам много призмарин. Мисля, че имам много кобал. Да, имам бая кобал. Ще го направя от кобал. Така. Ще го направя от кобал. Знам, че изглежда малко грозно. Няма нужда да ми го казвате. Но в тоя вид Майнкрафт не мисля, че гоним красота. Мисля, че в момента просто гоним практичност. И начина, по който почнах да се развивам, мисля, че е най-добрия. Мисля, че да правя нещата вертикално е доста по-добре, отколкото да ги правя хоризонтално. Така. Тия животни малко ми бъркат в здравето, ама ако ги спръша е прекалено тихо. Така че предпочитам поне да има нещо. Окей, не съм взел повече кобал. Аз ще видя, може да си взема всичкия кобал, който имам. Окей. Така. Дай ми кобал. Дай ми кобал. Насам. Така. По този начин долния етаж ще стане почти толкова голям, колкото горния. Ще бъде със същите очертания. Сега колко го направят, вече си е на моя работа. Тук абсолютно каруцарски го запълних. Какво съм си мислил тук, защото аз принципно много мраза неравни неща. Мама е стара. Та много мраза неравни неща и не знам как съм го измислил това. Да бъде по този начин. Тук има още малко кобал. А...
И мисля, че тия 13 ще ми стигнат тук за още един ред. Ред и малко. А, е така идеално. Така. Свърши ми кобала. Сега обаче честовете ми са тук. Окей. Тук ще наблъскам тия морските глупости, които не знам какво ги правят така или иначе. Тук слагам блоковете, които де факто мога да ползвам за нещо. Тук ще сложим някакви такива неща. Ще трябва да го подреда. Знам. Да, тук слагам ресурси. Сега. Така. Морските глупости са прекалено много, така че ги карам на няколко пъти. Само да се наспа. Само да се наспя. Така. Нещо друго морско, тия работи. Това изглежда отвратително в момента, но като се подреди ще бъде доста по-добре. Така. Цък. Още морски глупости. Окей. Окей. Така става. Вода, вода. Приключихме с морските. Мех. Окей. Това може да се сложи тук долу. Всъщност това ще го извада, ще го слова при рудите. Така. Това го слова при морските шитнички, така или иначе. Бързо нагоре, бързо нагоре, бързо нагоре! Така. И продължаваме с честовете. Тук ще наблъскам храната. Различните видове храна ще бъде тук. Цак. Цак. Това е за храната. Така. Наистина ми трябва един чест за абсолютен джънк и мисля, че ще бъде това. Мисля, че ще бъде това честа за джънк. Защото много от нещата, които ми дава, наистина нямам за какво ги ползвам. Това ще бъде при материалите. Това му е мине за храна. Това е най-селташкият чест рум, който съм правил някога.
Окей. Почти приключихме с честовете. Така, дърво. Блокове. Руда. Джънк. Така. Упс. Така. Това в този чест има такива неща, които могат да се ползват за армор, за такива неща. Тук са ми допълнителните честове. Така, храна, руда. И почти приключих. Готово, това е последното ми слизане надолу. За малко да падна тук, не знам. Господ ме спаси. Ресурси. Така. Блокове. Руда. Тук. Така. Джънк. Това мисля, че е ресурс. И акшъли съм доста добре. Така. Готов съм. Щастлив съм с това, което се получи. Щастлив съм с малкото ми чест румче. Понеже най-накрая си сортирах нещата. И имаме някакъв прогрес в епизода. Нямам търпение, между другото, да стигнем до недъра. Понеже искам да видя дали недъра ще бъде one block. Не съм си спълвал, не съм гледал клипове на други ютубъри. Не съм чел нищо в интернет. Пичага, бегай от тука. Вече не ми пука за тебе. Имам си броня горе-долу. Няква. Така. Тия блокове какви са, между другото? За какво са ползват тия блокове? Зелените, дед ги изкопах преди малко. Имат ли някаква де-факто полза от тях? Защото така, кът гледам, май са просто... Шит. Май са просто... някакви тъпи блокове. Етия. Тя тъмно-зелени блокчета. Окей, и в момента слизаме додолу. Изключително бързо ми се пълни инвентара, между другото. И тия морските глупости, по-добре повечето ги изфърля. За сега ще ги паза. Това го слагам тука. Това оф-камера ще е хубаво да го подреда. Са просто да има някаква подредба в това. В самите честове. Защото по начина, по който съм в момента, няма никаква логика. Просто са има логика, но са наблъскани нещата вътре. Аз искам да ми е подреденичко. Така. Едно след друго да следват някакви готини рати. Емералд! Яко, дали ще ми даде вилиджъри? Ако някой от вас знае, напишете ли в коментарите, ще ми даде ли вилиджъри? Айде, умир, гай.
Имам доста дърво, между другото. Това сега ми направи впечатление. Аз си мислих, че нямам толкова много дърво, че имам някакво нормално количество, но в момента ми направи впечатление, че имам супер много дърво. И това е хубаво, защото дървото може да бъде хем блок, хем е ресурс. Нали? Важно е да имаш дърво. Fuck off. Yes. Yes. Нещо падна, ама не е било важно май. Окей, кирката ми падна. Трябва да измисля как да се справям по-добре с гардианите. Емералда ми е тука, това ми е важно. Окей, дървото ми е изчезнало. Holy shit, какъв то глишнат блок. Така. Емералтичето ми. Опа. Що съм наспамил тия работи тука в грешен чест, бе. Всичко дето съм блъскал до сега за рудивата съм го натикал в грешен чест. 100% някой в коментарите е сега. Тапанар! Така. Прас. Прас. Това е тука. И това е тука. И това е тука. И смятам, че това е окей за този епизод. Само да изкопаем до когато ще ми трябва кирка. Окей. И тук ще приключим, хора. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Този път нямаше толкова много копаене, но все пак успяхме да направим прогрес по острова. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, както и линка за втория ми канал. Напишете ми какво искате да правим в следващия епизод. Мерси и бай-бай!